Добре, кажете, господин Гаврилов, за колко хора става дума? Мисля, че за около 200 000 акта говорихте вие. Значи, първо да кажем какво е маловажно. Наказание. Всъщност аз започнах този въпрос. Защото господинът от КАТ просто изпусна тази тема. Значи, законът казва, маловажно е всяко наказание до 50 лева. Не знам защо трябва съд да чете закона. Аз мисля, че в КАТ са грамотни. В член 186, алинея 1, тя дава възможност, когато ви спре орган на пътна полиция, на самия път, той да прецени дали да ви напише акт или да ви напише фиш. Може да е до 50 лева. Това е разрешеното в закон. Но това, което закона казва за видеоконтрол, то е изрично. Време е пътна полиция да спре да се прави на съдилище. Те не са съдии. Те са контролен орган. Трябва да прилагат закона такъв какъвто е. Не да си го измислят. А не да го дописват ли? Господин Константинов, чувате ли ме? Нещо, което искам да допълна господина, който е при вас в студиото. Маловажно не е нарушението, което е до 50 лева, а маловажно е това нарушение, зачитам ви единственото определение, което е написано в Закона за движение по пътищата, което макар и с незначително отклонение от нормативно предписаното поведение на участника в движението, при друга пътна обстановка би могло да доведе до настъпване на пътно-транспортно происшествие. И както спомена вашият събеседник, действително в член 186 алинея 1 е дадена една възможност, той много хубаво каза, една възможност, когато нарушението се санкционира до 50 лева, с глоба до 50 лева, да бъде съставен фиш и са налице условията на маловажността. Да, действително в алинея 4 е написано, че за маловажни нарушения може да бъде съставен фиш. Съгласен съм, но маловажно не е нарушение, което е до 50 лева. Има си дефиниция за маловажност. Уважаеми господин, искам да допълна, че тези 50 лева са вмъкнати, тъй като всички глоби до 50 лева, които са наложени, са необжалваеми. Те бяха предпи през юли месец 2007 година с изменението на Закона за движение по пътищата. Точно така, да. И това е също така повод за... Разликата между наказателното постановление, глобата наложена с наказателно постановление и глобата наложена по фиш до 50 лева е, че се отнемат контролни точки. И пак повтарям, значи всичките видеоклипове, които сме фиксирали като нарушение, са факт. Нали са факт? Да, има ли значение дали ще бъде глобата по фиш или глобата по наказателно постановление? Има естествено. За нарушения, които са груби и не са маловажни, ще се налагат естествено глоби с наказателни постановления и се отнемат точки. Като искам да акцентирам, че контролните точки не са наказание. Контролните точки са коректив на водач. Коректив на водач и той трябва да се следи дисциплината. Когато натрупа повече, да си направи някаква равносметка, за да си коригира поведението. Да, кажете, да. Искам само да обърна внимание на следното. Считаме, че в КАТ, както каза председателя на Българския автомобилен съюз, прилагат неправилно закона. В алинея 1 на член 186 е казано, че когато се констатира нарушение, директно от контролния орган, т.е. от патрулните полицаи, които осъществяват контрол върху движението, те имат опция за избор. Изразът е, че контролният орган може да наложи наказанието с фиш. В алинея 4 обаче такава възможност няма. Там законът казва, че в тези случаи трябва да бъде оформен фиш. Няма никаква възможност да се оформя акт. Точно тук е големият проблем и неразбирането, което се среща и което ние считаме за неправилно като практика. Така че... Добре, кажете обаче от тук нататък какви ще бъдат вашите действия, тъй като виждам, че доста така сериозно сте се заели с темата. Значи действията са в няколко посоки. Относно изречение не ни остана време за жалост. Не ни остана време за така. Да, значи, ние имаме два пъти. Да внесем промени в Закона за движение по пътищата, които да бъдат адекватни. Ще го направите. Ще го направим, разбира се. А другото нещо е срещу всички, които ни се обадят и са били, им е бил написан акт и наказателно постановление им било издадено с видеоконтрол до 50 лева, ние да заведем регресивни искове пред съда за обезщетяването на тези хора. А пък от КАТ вече да ги уволняват. Да си понесат последствията. Добре, благодаря ви за това участие. Благодаря и на господин Константинов. Истината, както обикновено, има две лица. От една страна ние не сме дисциплинирани шофьори и това никой няма да го отрече. От друга страна, наистина по пътищата се така случват странни неща.
Много често, действително, пътни полицаи глобяват не за нарушение, за това, че примерно не си дал каквото трябва за почерпка или защото оспорваш, да речем, тяхно решение, но да не отричаме, че и ние сме недисциплинирани шофьори. Така е. Въпросът е да има правила и за двете страни. Да, така е. Най-важното. Да. Благодаря ви. Реклама. Ние благодарим. Лек ден. Всичко.